Милите котенца, без мама. Чакат мама да се върне. А котенцата са сами, защото Писанка е във ветеринарна клиника. На този ден имахме уговорка да бъде кастрирана. Писанка все пак е възрастна котка и не е добре за нея да продължава да ражда. А освен това и политиката към уличните котки включва кастрирането им с цел ограничаване на котешката популация. Ето виждаме, че деня след кастрирането тя изглежда изключително добре. Операцията е била сполучлива. Кой иска да ми пипа телефона? Кой иска да ми пипа? Но това, което се получи, че тя не допусна котенцата до себе си, вероятно поради болката, която изпитва все още след оперативна болка. И ето как се оглеждат миличките и не могат да повярват на очите си, че майка Мама не ги иска вече. Не ги иска. Майка не иска да ги допусне до себе си. Но, като за след оперативен период, ако не знаехме, че претърпяла операция, не бихме и се досетили. И ето как са сгушени самички, но никога нищо не е окончателно. Ето на третия ден Писана е отново с своите котенца. Явно можем да приемем, че е доста добре възстановена. И ето. Ето хубавите писани. Ето, че се събраха отново заедно и тук под храста си почиват. Ето сутрешната закуска, а някои не са гладни. Това разпръсване на гранулите по земята е антихигиенично.